вляза. Както виждате, не съм влязал. Абе, значи да. Ето. Почвам сега да играя. Ето ми дека, вижте го, дали ви харесва нещо променяли. Ето го, ето тези скучни неща, които не ми трябват. Двете. Някъде двете вижте. Ама да се бази, че не се бази толкова. Сега да помисля. Слушай, бълва, не? Така. Не, нямам си. Не става. Така, принца, един от ако не ходи. Един, what? Стой си там. Така, скил. Така, никъде не го чу. И хок. Така. Не знам, не ще слагам това. Ама не можах, просто не можах. Бина хора, бина. Хайде, както има такива всяки карти. Но те зареждат баба, пък неговите бързо, знаеш как? Че пак ще се бие, имаш бомба, после тази си я хвърли. Хайде, умирай, преди да стигнеш до там. Yes, майсо. Къде косна. И чияство. Ило. Полскинки. Аре, бе, виж как се бавя, гледаш ли? Само на мен се случва така, да никой тук. Аре, бе, хога, айди, бе, хога. О, не, загубихме. Просто загубихме. Какво има първия удар, бе? Не е честно. Ами, така не са. Така го лъжи, бе, хога. То не е честно, какво ми ти зареждат бързо? Моите... Да ви кажа нещо, слагам си гиганта. Смахам си това само. Как беше, бе? Лайдинга. Смахам. Сградата го слагам където си. Аз толкова се знае, че Дегай, бе! Както има най-яките карти? Йо, така много нямам какво да ви предпазя този път. И чак мини пекай. Точно сега ще ми струши. Yes. Опа, хора, тук ще да мине хол, че да спига този спринт. Не да го спя да убиваме за него. Как отделено да те не могат да ще възстановят поне да стои нещо като това. Сега ако има хок и да го сложим там и ще от това удара и губи. Сега като няма. Аре хок. Два удара и би. Два удара. Един, два и Min peka. Good game. Какво беше фон? И хора, може ли да джойните в нашия клуб с Габито? Ние канал е Ганди ТВ. Само, ама тя още не качил клип, ще качва. Пък сега моя е Ганди ТВ 2. Ко ще видите и ще му кача този клип. И продължаваме с още
битки. Тук играхме така, но още няма, защото прави си някакъв хак. Джемове, Джемс, парички така. Глок. Тик-так. Бързо! Бързо плей! Бързо плей! Бързо плей! Това е тук, където пише, където е бейбито. Ще оставя другата страна, защото я виждате, че убита и ако сложа сега, например, Хог Райдър, ще отиде да я убие. Нещо, че то стане. Айде! Айде! Бъбълвич! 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 Или няма бъбълвич? Лило, Марило! Лило! Спонските! Хайде бе! Сега мисля е тук да сложа Хог. От другата страна да сложа близко бибите. Айде принц. Не бихам. Так слагам принц. Ръш. Майко, голямата пека. Загубихме. Знам го, загубихме. Давай, би, знам сега как да бием този. Как му беше името? Голяма пекава. Дай ти. От аз се казвам. Бете, за Халоуин. Не пияча. Yes! Направо колко близко. Какво ми пише? Тенкс ли пише? Айде последна игра и това е за днеска. И за утре ще видим. Последна игра на бързо. Стига тук. Аз имам много време още. Нямам толкова много време, защото сега имам една работа. Yes, давай. Какво за Халоуин? Стрели! Още един... че москитара ми дава. Набързо в 5 минутки. Така че сега ще ме викат. За някъде заходя, но за някъде. Айде, става да стане, моля ви се. Айде, човек! Това не е честно. Това е играта честно. Холк. Видя Холк, загадите, моля ви се, не, моля ви се. Бихме от двете колеса. Също ставам. Упс, извинете, да ми батерията. Аз също съм за това костейство.
Не може да бъде. И би харесал. Хора, това е за днеска. Дано ви харесал този клип. И дано да се джойнте в хора Поротата БГ с някаквост. И така беше с таква картинка. И да се джойнте и да играем утре. Не им какъв съм плап и утре ще почнем. Това е от Ганди TV 2. Габито не знам кога ще си качи клипа, който имаше. Утре, ако сега ми заради бързо това, 56 минути, да, ще пусна Epic честа и така. Да, и ще го отворя там няколко къса. Добре. Това е чао от Ганди TV 2.